Всички я познаваме отлично. Тя е била много преди нас тук. Това обаче не променя факта, че дори и да се опитва да се прави, че е на наша страна, Българската социалистическа партия просто не може да избяга от себе си. И в днешния клип ще обясня защо. Здрасти, брат! В последната година и половина, за да се създаде общ фронт срещу управлението на ГЕРБ, направило така населението на България да се стопи с 844 000 само за 10 години. Отивам си, защото какво ще чуя, ясно знам. Така наречената столетница лека по лека се присламчи към партии на съответно 1 и 6 години. И какво стана, братко? Те ти булка Спасов ден. Удариха си и те един печат на челото партия на промяната и от номенклатурни отломки се набутаха при новите играчи. Младите партии в България, от друга страна, поради невъзможността си да съберат достатъчно подкрепа, видяха в БСП съмишленик и временен съюзник и решиха да играят една опасна връзка тип Friends with Benefits. Година и половина ПП и ДБ се държаха като млади жребци на по 25, които не са уверени в себе си, че могат да имат най-яката мацка на бара и решават да играят на сигурно с оня дебел крокозъбел на 65 във ъгъла. По мое скромно и пристрастно мнение, младоците нито имат Friends, за сметка на това обаче нямат и Benefits. Облагите са само за старата госпожа. Ми и тя за нищо не става. Българската компартия започва лека по лека да показва истинското си лице, защото в политиката, колкото и да се стараеш да играеш роли, рано или късно лъсваш. И каква партия на новото бе? Каква партия на промяната бе, другари и другарки? Аз като отворя коалицията БСП за България, която се явява на избори, мене ми става лошо. Въобще не искам да ровя в акото да не се разбирише, мене ми стига да видя само първата партия. Комунистическа партия на България. Това е най-демократичната партия! И защото съм много завистливо малко и гадно влогърче, реших да вляза в сайта comparty.bg, за да видя все пак що мъка има по този свят. Посрещаме химна Напред в борбата, другари. Приятно слушане на тази бясна хитачка, която ако имаше кавър от Джена, нямаше мърдане от първа в трендинга поне 3 седмици. Напред в борбата, другари, за честен достоен живот. Напред, хора млади и стари, на нашия трудов народ. На тия хора часовниците са им спряли 74-та и няма мърдане напред, брато. Да живей, да живей комунизма. Признавам, парчето е стилно, но нека все пак да гърми предимно в тесен семейен кръг, а не в политиката. Ай малко! Нали, не ме разбирайте погрешно обаче, във всяко стадо, както мърши, така има и качествени присъствия. Не се страхувам да изкажа симпатиите си към Явор Божанков и Крум Зарков, без да ги познавам лично, без да са ми дали рубли, без да са ме черпали буркани лавандулов мед на Бузлуджа. Последният няколко пъти вече се противопоставя публично на хартиените бюлетини, малко по-късно ще разберем колко ретроградни са те. В БСП обаче има една отколе известна максима. Колкото по-голям боец си срещу хартиени бюлетини, толкова по- тъп хумор имаш. Крум Зарков се казвам, извинявайте, че закъснях, но с друга група ченгето от Държавна сигурност кряхме планове как да мъчим нечий дядо. Добре, с това влизане, очевидно сте гледали. Не е много смешно, госпожо Нинова. Как да ви кажа, това е все едно да разказваш вицове за рак в онкологично отделение. Малко е, как да кажа, не до там премерено и с лек привкус на ебах ти пустотията, брато. Днес събрах 5-те най-отвратителни неща за мен в най-старата партия на България. Пригответе си един валидол, ако много се изнервите. Абсурд в класацията безспорно е желанието на БСП за връщане на хартиените бюлетини. Припомням само, преди година и половина машинното гласуване беше предложено от ИТН и подкрепено от БСП. Последователност, сър. Нека да сме обективни, машинното гласуване е одобрено в едва няколко страни в Европа, сред които Белгия, Швейцария и частично във Франция. Имам известни съмнения обаче, че в Швейцария имат такива цигански махали, в които да тече такова поголовно купуване на гласове, а в нашия частичен случай именно машините са едно от решенията срещу купения и контролирания вод. След време ДПС и ГЕРБ ще му намерят чалъма и на това. Убеден съм. С подобни законопроекти за връщане на хартията се предвижда всеки глас отново да се брои ръчно, т.е. пак да има изтормозени и заключени хора в Арена Армеец, които по 3 дни не си лягат, а дори не са на технопарти на Ялта там. Няма как да ме убедите, че броенето на човек е по-меродавно от броенето на машина. Това е все едно аз да избирам между математик и елка. А, не, остави човек, тези калкулатори много бъркат нещо време.
Мисля да заложа на полузаспала лелка в Арена Армеец, която от 3 часа иска да си ходи. С хартийния вод доказано се увеличава бройката и на невалидните бюлетини и не случайно изборните комисии са изключително против подобна практика. На 4 април миналата година недействителните бюлетини са били около 86 000, а на 14 ноември едва 11 300. 11 300, предполагам, някак контрастира с изборите 2 в 1 през 2011, когато общият брой недействителни са били 700 000. Що за политика е това? Що за курс е този? Не дай си Боже на някоя баба да й се разтрепери ръката и да не отбележи хикса в полето като хората. Значи край, няма ли ъгъл 90 градуса между двете чертички, не се брои. Машините също елиминират прословутия изборен хумор на хора без работа, обославящ се в поправенето на не подкрепям никого, на подкрепям майка ти или просто изписването на за Бойко на бюлетината. Това е малко българина е така. Няма как да не си припомня и култовия инициативен комитет по връщането на хартияните бюлетини от 8 юни тази година. Нека да видим кой работи за тази кауза. Тук наблюдаваме greatest collab ever. Петю Блъсков, собственик на вестник Труд от 2015, на който по-скоро му лежи да се казва не труд, а работа, поради сериозната подкрепа за ГЕРБ през годините. Всички помним абсурдния флашмоб на Биков и Дилов от преди година в защита на труд, в който те по-скоро напомняха на Cheesy Western от 90-те. Недялко Недялков, издател на ПИК, това е достатъчно. Станислав Нетков Стъки, председател на ММА Федерацията. Твърде вероятно е момчето да изяжда влогъри като мен за закуска, но това не променя факта, че той също прави ГЕРБ перформанси редовно. Нищо, поне е вярващ. Няма как да е лош човек. И Николай Бареков. Николай, why have you sponsored this event today? Yes, I'm a member in delegation for relationship between the European Parliament with Iran. I investigation issues in Iran, in government, in opposition. Today we listen one, two, three voice from Iran opposition. MKO have a very, very difficult eyes many years ago. Might prefer to method of relationship of action European Parliament and Iran is balance peacefully. This is very important for me. This is my target. Прибави факта, че Бареков е кумувал на пиленцата, брато. Не ме карайте да се обосновавам още за последния, че е страшно. Търсят само подволтеле. Само като го видя този аутбор народния подем и моментално ми става ясно кой вид гласуване е по-доброто за България. Ако искате за най-сигурно обаче да правим като в Гамбия и да гласуваме слимки. Там хората пускат стъклени топчета в кофи за буклук с снимки на кандидатите. Seems legit, много достоверно звучи. Дават ти топчето в ръцете, няма тън мън. После броят лимките в големи дъски с дубки. Хората на юг са го измисли, бе. Ние тука машини. Аре, моля те, джендърски истории. Продължавам с абсурд номер 4 на БСП. Но преди това... Маняци, това съдържание достига до вас безплатно. За мен е чест, че и ме гледате безплатно и не ми искате пари за това, но още по-добре би било, ако искате да подпомогнете създаването на такива видеоклипове. Неминуемо при по-голям приход от тях ще мога и да съм много по-редовен. Има три начина да ми ударите рамо. Да цъкнете на бутона Thanks в полето на лайк бутона, с който да ми оставите коментар с бакшиш. 30% от тази сума обаче остава в YouTube, така че абсолютно предпочитам вариант номер 2. Да ви станете абонат в Patreon с месечно дарение, колкото прецените за нужно, аз така на 1000 кинта на човек ще се зарадвам. Един мъж трябва много да печели. Или вариант номер 3, да ми пуснете някоя криптовалута на някой от тези 4 адреса около мен. Просто сканираш и си ти. Благодаря на всички, които са дали нещо, този канал става все по-смел, именно заради вас. На четвърто място реших да поставя съмнителното и понамирисващо издигане на господин Радев преди 6 години за президент. Малко хронология ще ви дам сега, ама трябва да се забъркате и да слушате много внимателно, за да може накрая да има ефекта на... Ясно. През юли 2016 в Москва се провежда форум на путинската партия Единна Русия, на който присъстват като гости Корни, бившият ни резидент агент Гоце, както и Николай Малинов, тогавашният председател на национално движение Русороби, Фили. Компот от убедени родолюбци. Това е само 3 месеца преди издигането на Радев за кандидат-президент. Мириши. Мириши малко. Председателят Ники Малинов е приятел с Леонид Решетников, руски генерал, който по Байтошово време учи в България и е част от КГБ. Човек е най-скритият
човек. Тежки ченгета, батко. Преди години първият президент на Русия Борис Елцин назначава Решетников за директор на Руския институт за стратегически изследвания. В редица държави, така наречения РИСИ, е подозиран в оказване на политическо влияние и тук вече става интересно. Юли месец 2016 институтът на Решетников провежда социологическо изследване за предстоящите избори в България, а от българска страна Ники Малинов работи за неговото осъществяване. Разбира се, че данните от изследването сочат за спад на доверието към Европейския съюз и Масихас, както и покачване на това към Русия. И накрая е описан профилът на печелившия кандидат на опозиционната страна, разбирай БСП, за президентските избори. Успешна кариера, но не интелектуалец. С излъчване не на човек от елита, да е демонстрирал кураж, гръбнак, цялото му излъчване да е радикално противоположно на Плевнелиев, не свързан с олигархични или бизнес кръгове. По-лесно е да бъде мислен като държавник, а не като партиец. И... вуала! Изследването е проведено между 1 и 15 юли 2016. На 1 август, две седмици по-късно, какво става? Генерал Радев подава оставка като командир на военновъздушните сили. Няколко дни по-късно БСП говори за него като за кандидат президент. Мириши, мириши малко. Да са такова, аз в демократа на балотажа гласувах за него, ама... предполагам, ме разбирате. Всяка жаба да си знае гела. Продължавайте да следите нишката. Малко е сложно, ама по-смелено не знам как да го преразкажа. Вкарваме в поредната футболна драма и путинофила, но иначе любимо мое меме Бад Венци Стефанов. Това за мен е падение. Който по негови думи свързва Корни и Решетников по молба на Корни. И вие ли свързахте генерал Решетников с Корнелия Нинова? Да. Аз. Защо? Ми защото искаха да си говорят. Кой изрази това желание? Ми, вероятно, Корнелия. Е, но не сте я предложили вие тя да се види с генерал Решетников, а тя е поискала срещата, така ли да разбираме? Да, тя поиска среща. Добре. Среща според Корни не е имало, или да е имало, не е била съществена. Тя си държи на мантрата, че... Нито е разговаряно с Москва, нито с Вашингтон, нито с никакви лобита. Генерал Радев е наша кандидатура, ние казваме край на това мислене политическо, че някой отвън постоянно може да ни диктува. Смешно. А според Решетников среща е имало, но в различни интервюта посочва различни неща за нея. Въобще, трилърът е пълен. Никаква идея поне един човек говори ли истината в тази държава. Имахме среща, се запознахме 20 минути. И ние говорихме, се запознахме, поговорихме съвсем малко, 20-25 минути. И аз я питам, ще има ли собствен кандидат? Тя казва, да. Питам, има ли още вече име? Тя казва, предполагам, ще бъде генерал Ради. Казвам, не го познавам въобще. И тя казва, аз не много познавам, но предлагам. И нищо обсъждам. Бях на почивка в България и говорих с няколко лидери на няколко партии и обсъждахме, някои от тях знаеха за господин Радев. И тя ми казва, още не знам, но това е интересна идея. Да не забравяме социологическото изследване на Леонид, което сочи, че мъж под 60, некорумпиран, надпартиен, с излъчване не на човек от елита, би бил най-подходящ. Загряхте ли сега откъде мириш? Подозренията, че Корни е подпитала Решетников дали Радев е точният човек, са огромни. Хеля пък и като Решетников 3 години по-късно получава 10 годишна забрана да посещава България за обвинения в шпионаж. Впрочем, каквито обвинения има и Николай Малинов, оня пич, дето беше провел изследването. Келеш! В моята проста блогърска кратуна изникват три въпроса. Доколко е обективно изследването на Решетников и Малинов, които очевидно не се водят от българския национален интерес? Дали данните не са манипулирани, за да може да изглежда Радев като перфектната опция за Нинова? 2. Нинова инфлуенснала ли се е волно или неволно от това изследване и ходила ли е после да пита, тос ли е перфектният кандидат, не е ли тос? Говорят Москва. И 3. Най-страшният въпрос за нас, дали настоящия ни президент, който успешно води втория си мандат, тотално не е човек на генералите и агентите, които не искат и не дават ние да имаме европейско развитие. Напрежението ми идва в повече, пускам си малко моят шеф и най-голям мокър сън господин Байден да му се порадваме колко е сладък, като го пере някакъв много гаден бомбон. Червен абсурд номер 3.
Денят на почет към жертвите на комунизма се чества от 1 февруари 2011 по инициатива на президентите Желю Желев и Петър Стоянов. Терорът на комунистите обаче въобще не е само един ден. Тази дата е само символ. На 1 февруари 1945 година се издава смъртна присъда на около 150 души от елита на нацията. Навързани на вериги, осъдените на смърт са откарани с камиони до една дупка отпаднала бомба в района на Софийските гробища. Народният съд трае от декември 44 до април 45. Площадът Света Неделя и околните улици са изпълнени с хиляден народ, дошъл да изрази чрез грандиозен митинг своята безгранична омраза против фашизма и своето отношение към присъдите, издадени срещу палачите на българския народ. Около 2800 души са избити без съд и присъда. Военният, политическият и интелектуалният елит на българите от преди войната е унищожен. Само да ви кажа за сравнение, след Втората световна на Нюрнбергския процес на топ военните престъпници от нацистка Германия са издадени 10 смъртни присъди. Ти като избиеш всичко адекватно, после какво няма години по-късно 80% от нас да са дебили, както преди време беше споменавал видното кремълско острие и Христов. Като отчетеш, че 80% от населението са дебилни и не могат вече да се подписват, това работи безупречно. Не съм съгласен, господин Христов. Поне 90% сме. Пред този тотален геноцид над българската нация трябва да сме, ако не друго, то поне малко смирени. А паметта за хилядите жертви на комунизма се поругава и до днес. БСП, например, 2018-та нарича Народния съд необходимо и неизбежно военновременно правосъдие. Виж какви са! Кратунков си грозни! Тази година, например, на 1 февруари Кирил Петков си пусна възпоменателен пост и Бойко даже пусна нещо там от кумова срама, а на 6-та година от президентството си даже и тая бара се сети да са побара, както е казал народа. На страницата на БСП обаче на 1 февруари се пуска само информация за гостуване на популярен варненски хитрец в партийната телевизия. За жертвите ги боли шмайзера. Разбира се, че БСП също са против изучаването на престъпленията на комунизма в училище. Те не искат децата ни да знаят истината. Те искат само да ни гони някаква битова носталгия по чавдарчета, чушкопеци и пълнене на буркани. На 26 април 2000 година е прият закон, обявяващ комунистическия режим за престъпен. За наше нещастие обаче, законът няма правни последици. Тебе той е там само за обща култура. И от тук идва и големия парадокс. Няма как да се разходиш с тениска на Хитлер или свастика някъде по центъра и така трябва да бъде. Скъпи обаче пък тениска с Сталин или с Сър Пичук е супер идея, просто и абсолютно ненаказуемо. Простете, ама е извратено. А нещо по-извратено дори от порно с черни джуджета. Не те е срам! Ежегодният русофилски събор край язовир Копринка. Събитието е точно като БГ версия на музикален фестивал тип Tomorrowland, където освен партито има и различни включени активности и практики. Тъпчене на знамена на Европейския съюз, развяване на транспаранти за всемирна любов и благодарности на Сталин за щастливото детство. Господи, убий ме на място! Както и специален мърчандайз с чаши на Радев, Корни и Сталин. Кой патриот да си купя аз? Просто съм разстроен. Само няколко изречения на участници в събора от различни години издават достатъчно за робското мислене на тълпата. Това са хората, които са ни помогнали, които са ни освободили. Ние цял живот трябва да се кланеме пред тях. Хората, които са срещу Русия. Ненавиждам ги, изобщо това не са хора за мене. Защо ме връчат? Защото няма нищо в ета. Не може да разсъди нищо. Че го освободиха, че го създада. Стокхолмски синдром, сър. За мен по-тъжна гледка от подчинен народ и поскъпване на среден дюнер няма. Язовир Копринка всяка година също приютява и най-радикалните рейвъри. Зелени лакал подрави, да раз подрави е вновь. Друго сериозно събитие на соцносталгиците, но може би в малко по-допустими форми, е ежегодната БСП среща на Бузлуджа. Съборът на русофилите от Копринка е доста по-радикален спрямо втория. Това е точно като техностейдж и мейнстейджа на музикални фестивали. Първите са андерграунда, вторите са комерциалните. Хора, за да може каналът ми да расте и да се достига до все повече хора, излишно е да ви казвам какво трябва да се направи, па ще го направя. Абонирайте се, като цъкнете на бутона subscribe и не забравяйте да отбележите една камбанка, която да ви известява, когато кача нов клип. Казвал съм ви, за сега се целя в 200к, сбъднете тази скромна моя мечта. Мерси.
БСП не само, че не отдава поне частичка смиреност към жертвите на комунизма, ама тя откровено си величае един от най-големите антибългари в цялата ни история. Маняка си заслужава цял отделен биографичен клип, но за сега ще очертая само най-странното – продаването на Македония. Между диктаторът на Югославия Йосип Броз Тито и Сталин е имало буквално игра на покер, в която Сталин е искал да подчини Тито създаването му на наша пиринска Македония. Разбира се, наш Гошо Димитров не е имал нищо против и най-охотно си я дала. Започват гонения и репресии срещу всякаква проява на българско самосъзнание в пиринска Македония. Хората там са заставени да учат чисто новия македонски език, за да се приобщят към новата македонска нация, а малко по-късно и териториално към Югославия. На 1 август 1947 е подписано Блецкото споразумение от държавните ръководители на Югославия и България Йосип Броз Тито и Георги Димитров, с което се предвижда включване на пиринска Македония към Югославия. Добре, че през юли 1948 настъпва разкол между отношенията на Сталин и Тито, което дава възможност пиринска Македония да си остане наша. Ако двамата диктатори не се бяха скарали, сега макетата щяха да си имат Димитър Чебербатовски. Неминуемо ще посветя и други клипове за всички легнали на Кремъл предатели, но да не се разсейваме от наш Гошко. След 10 ноември 89-та излизат телеграмите на Димитров, който от Москва наставлява Народния съд в България. Открояват се две особено човеколюбиви от тях. Никой не трябва да бъде оправдан. Изпратена на руски език. Забележете, българин говори на българи на руски, както и никакви съображения за хуманност и милосърдие не трябва да играят каквато и да е роля. Бе да ти е драго да седнеш на една маса да похуртуваш с такъв айляк човек. Процесът по декомунизация у нас не е завършен, но все пак е имало стъпки в тази посока. През 99-та правителството на Иван Костов разрушава позорния мавзолей на Димитров, стърчал на пъпа на София до Народния театър точно 50 години. Другари от Димитров, никога пред теб няма да спре всенародното поклонение. Твоят светъл образ няма да ни напусне. А ето какво е отношението на столетницата към тази, как да го кажа, ефемистично куртизанка на Москва. Знаково посещение на лидера на БСП Корнелия Нинова. Тя беше гост на митинг събора в Ковачевци по случай 139 годишнината от рождението на Георги Димитров. Община Ковачевци има богата история и богата със своите достойни синове и дъщери. Днес честваме един от тях. Историческа бележита личност. Айде поклонението към такива българофоби да го оставим на африканците. Какво ще кажете? Тъй вече има паметник на Димитров в Котону, столицата на Бенин. Скъп, свиден подарък от Народна република България за комунистите там, узурпирали властта с преврат през 75. Ако някой има голяма любов към него, Котону ти е и тука, на 6800 км. Там да ходи, даже ще го замоля най-деликатно, там да си и остане. А за паметниците на Димитров у нас справедливата съдба е една. Декомунизация и дедебилизация. Не утре, ако може сега. И веднага. И на първо място, за мен най-големият абсурд на столетницата е неспазването на завета на Димитър Благоев, а.к.а. дядото. Благоев се води за основоположник на организираното социалистическо движение в България и основател на Българската социал-демократическа партия през 1891. БСП се възприема като наследник именно на тази партия. На мен лично идеите му за развитие на страната ни са ми леко спорни. Пичът не само е изповядвал марксизма като идеология, но е развивал идеята за Балканска федеративна република. Нищо не ме кефи в тази идея, но по-важно е друго. Ето какво пише дядо Благоев, праотеца на БСП, в книгата си «Принос към историята на социализма от 1906». Русофилството е грубо политическо суеверие, умишлено култивирано сред народните маси. Политическо знаме, вървенето и воюването, под което неизбежно води към предателство и национална катастрофа. Защото русофилите, плувайки безогледно във водите на руската дипломация, неизбежно и фатално правят от България едно сляпо и послушно уръдие в ръцете на руската завоевателна политика на Балкан. Другари и другарки, ако спазвахте поне малко този съвет, сега щяхте да сте много повече социалисти и много по-малко кремалофили. И ние щяхме да сме на друго дередже. Нейс, да сме живи и здрави. Пускай да гърми топ хитачката Септемврийци за контраст на финалните ми думи. Да има и песни, и игри, и танци, и всичко. Прекрасно.
Прекрасно би било да имаме качествена левица у нас. Такава обаче може да се изгради само когато има хора с малко по-напредничаво мислене от... Да живей, да живей комунизма! Такива хора, поне според мен, горе-долу вече се намират и в центъра, и в дясно. Социалните идеи са прекрасни. Аз също искам високи пенсии за окаяните ни баби и дядовци. Ама ако желаете и евентуално някой млад човек с повече от 3 IQ да ви приеме на сериозно, първо, спрете с това връщане на хартиени бюлетини, което обслужва единствено купуването на гласове и фалшификациите. Второ, започнете да отдавате почет на жертвите на комунизма. И трето, спрете да величаете абсолютни български предатели като Георги Димитров. За последното ми изречение, изречено в подобна форма пред 90 годишната ми баба, съм имал сериозни спорове. Склонен съм обаче да платя тази цена, когато истински вярвам на фактите, а не на компартийните глупости. Когато направите поне тези три неща, тогава у нас евентуално може и да имаме приемлива левица. До тогава, еми сори, пичове, няма как да сте ми на сърце. И наистина се надявам младоците в българската политика най-сетне да се осеферят и да започнат да разсъждават по същия начин. Могат и без стара госпожа. Ако този клип ви е харесал, цъкнете един абонамент на канала Чефо. Задължително обаче отбележете една камбанка, за да може моите нови клипове въобще да достигат до вас, понеже алгоритъмът на YouTube е суров и само абонамент не е достатъчен. Напомням, че ако много се кефите на това видео съдържание, може да ме подкрепите също с YouTube бутона Thanks, както и да ми станете абонат в Patreon или да направите криптодарение. Последните две долу в описанието на клипа. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао! Oh, yeah.